Здравейте, приятели, аз съм Ingrid Gamer BG. Днес ще покажем моето оцеляване в Fantasycraft. Този път съм сам, нали? Нали сега отиваме в Survivor. Оп, там сме. Ето, да. Чакайте да се наедем. Така, сега чуваме на нашата къща. Рез, тъпа къща. Така ли беше? Да. Това е нашата къща. Бившата. Само че, както виждате, тя е права. И така. Сега тя е сетна холма. Така. Днес трябва да отиваме да търсим пясък за стъкло. Извинявам се за кашлянето, но малко съм болен. Така. Ако ви харесва клипчето, дайте палец нагоре. Харесвайте го. Абонирайте се. Ако събера, например, да кажем 20 лайка, в аз пък 20 лайка, 20 такива абоната, ще направя тумбо за какво ще. В момента не мога да ви кажа за какво ще, но ще има. Аз ви казвам, че ще има. Ще направя, ако събера 20. Може да... Не знам, ако искате някакъв урок, нали, ако не знаете нещо как се прави, кажете, ще направим урок. Така, 35 стъкло, мисля, че ми стига. Хум. Вътре ме спалва. Сега, тъпото е, че нямам и камък. Винаги е така. Когато ни трябва нещо и винаги го нямаме. Какво щях да правя? Да, врата. Така, ето врата. Вратата... тук ще е. Малко тъпочко мястото. Кой ще е? Поклю. За какво ще трябва да хода? Да, за камък. Сега чуваме за камъка. И там машина мина. Бях срещнал. Това е нашето... Първи епизод беше с Метака да Про, но днес той не може да снима с мен и аз реших да го правя, защото така. Мисля да направя Facebook страница, в която ще пиша кога ще качвам клипчета или такива подобни неща. Да. Тя пак ще е Ingrid Gamer BG. Само ако може да помоля някой да ми прати някое клипче как да се направя speed art, защото нещо гледам. Опа, някой пише. Няма сега да го гледаме. Ще ми влезем от тук. Той мръсна копели. Че ти 3 минута. Магайт се от тук, бе. Много пусна макс. Така. Да се включи. Така, днес мисля да направя някаква долна стаичка на така. Не спрям да кашлям. Това е тъпо. Колко 3?
Мисля да го направя с панел, защото просто няма смисъл за какво да хабила стъклото. Така. Але още имам места, дори тя се печата. Слагаш и ето, така спрят панели. И става 16. Тъпо не стигна. Още има две. Тъпо. Това ще уча да събира малко дърво. Защото няма какво да правя. Ето. Малко скучно, няма. Не е толкова интересно. Но не е, че другите ми клипове са били много интересни. Така. Ще винаги като тръгна да бягам, винаги бутчетата ми са по-малко. Така, нали, може в миналия видеоклип да съм го съобщил. Но мисля и сега да го кажа, че аз съм Angry Gamer BG, нали? Играя с скин, пак е мой. Ето го, чайте да се облича. Ето ми. Който обаче се пише Angry Games. Вижте. Вижте, Angry Games. Защото Angry Gamer не ставаше. Не знам защо не ставаше просто. И така. Аз казах, май да съм го съобщил в миналия клип. Доста сладко е станал. От 35 това би трябвало да стигне. Нали, ако предлагам ви в коментарите да предложите, например, на какво да снимам. На някоя игра на Мута, CS, такива, нали, подобни игри. Тук обаче стои малко грозно и ще го направя и така. Който може да се изчупи, но карай. Така. Другото оставям тук. Този пясък се взимам, дървото се взимам и всичко оставям тук. Това дърво ще го обработим и сега мисля да направим подата. Нали, докъдето стигнем. Или пък, не знам, няма да вече го почна и ще го довърша. Той бързо ще стане. Знаете ли как ще го направя? С камък. Така, на един начин, той е интересен. Всеки си го знае този начин, 100 на 100 съм сигурен. Нали слагаш тук едно, тъй.
Тъй. Не така, тук объркахме. И така, още снимаме, но след малко ще спираме клипчето. Като направим повод. Това е епизод 2. Първият епизод оцелявах с метата до Про, но нали как, той просто в момента не може. Остана да сложим камък. Остава и да не стигне камъкът тук. Какъвто ни късмет, ами той да закаже, че няма да не стигне. Сам дедо го почнах. Така е. Ами тъй. Да, вторият епизод вече ще се приготвя тук нужните неща или може да покажа как учим за тях. И така, това беше от мен, IngridGamer.bg. Ето, IngridGamer.bg. И това е всичко от мен. Ако ви хареса клипчето, харесайте го, абонирайте се и така. Довиждане!